благодарите на всички. Виждате за пореден път на какво е изложена община Сопот. От едно некадърно управление, царуващо 12 години на територията на общината, и при усвоен проект за 34 милиона лева се получава и това. Нали, питам аз, това ли заслужават жителите на община Сопот? Това ли заслужават? Защото този човек, вместо да ми подмята разни показалки, нали, под разни платени телевизии, да дойде и да върне парите за проекта. Незабавно, по най-бързия начин да върне парите за проекта, да ходи в прокуратурата да се предаде, да каже колко пара е вземал от този проект, нали, защото това не е нормално при 34 милиона лева, ние да се чудим как да търсим пари за текущи ремонти, какви актуализации на бюджети да правим, гаранцията на проекта изтече, така е направен договор, че не е в интерес на общината, нали, да дойде този човек, този циркаджия и да обясни на хората как е усвоил 34 милиона лева и какво е реализирал за тези пари. Нали, съжалявам, че съм емоционален, но разберете, че това е един бич за общината. Това е едно тежко време, което и даже и по турско не е било така. Да се чудиме от как от нищото, от една фалирала община да я съживим, нали? А те да са си правили на гърба на хората проекти за 34 милиона лева, от които не са вложени повече, може би 10. Пожелавам на всички приятна събота неделя. Внимавайте, когато преминавате през Сопот. Сега ще направим временно дупката, ще рехабилитираме каквото можем, но нека призовавам жителите на общината и на околността и преминаващите през град Сопот да внимават, когато преминават, нека да намалят скоростта и да минават по-спокойно. Сега избутай ги на страните, асфалти, после ще ги да съберем, да ги пърлим. Не, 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 не